Мечо тази сутрин стана и за четката се хвана. Мама Меца му се чуди, тъй старателно се труди. Другите навън играят, Мечо хич не ще да знае. Ето го бяга Мечо през полянката. Ти с какво си тъй заед? Мамо, хапва ми се мед. Сънувах как в гората, по пътечка непозната, през дарето като мина и ще стигне до пчелина. Карта си рисувам сам, как се стига точно там. Меца вкъщи бе заета да почисти, да ушета и дори ни чу, когато Мечо хукна през вратата. Той затича се от тук. Първо между двата бука, после край брезата бяла, покрай шипка нацъфтяла и се сети чак тогава, че на масата остави картата си към пчелина. Ето и леле Костенурка. И без картата ще мина. Бабо Костенурке, добър ден! Какъв късмет за мен! Щом си ти на 100 години, знаеш пътят за пчелина. Аз се чудя на къде, а метец ми се яде. Ей, от тук малко вече, ще походиш надалече, но пчеличките попити, инак много са сърдити. А пътечката, щом зърна, Мечо бързо се обърна, за топурка се с кръчета и съвсем не чу съвета. Това е топка. Ето лакомото меч стигна вече надалеч, но се спира, нещо става. Пътят му се раздвоява. Брей, от тук на къде? А метец ми се яде. Ето виждам кумчо вълчо. Хей, вълчане, дай съвет. Къде да хапна малко мед? За пчелина май съм чувал, но не ме интересува. Цял ден търся на овчаря тука новата кошара. Аз медец обичам, рече лакомото малко меч. Сам ще избера тогава. Ето този път наляво. Хей, Мецанчо, някой викна и от храстите надникна. Там на горската полянка заиграли се на сянка, зърна зайчето си в ушко с братчето му дългоушко. Гледай, нова топка имаме. Нека поиграем тримата. Мечо спря да си почине и им каза за пчелина. Аз мед търся от зарана и не мога да остана. Това е картичето и катеричката. Ей, наклон като каделка, Мечо зърна рунтавелка. Моля ти се за съвет. Страшно ми се хапва мед. Катерички, помогни ми. Кочерите на пчелите, знаеш ли къде са скрити? Зад гората, на баира, отдалече ги съзирам, но не ги търси, юначе. После жално да не плачеш. Мечо мисли си ядоса. Как така ще плача после, щом от всичко най-обичам златен сладък мед в паничка, червена поличка. Стигна Мечо на баира. Гледай ти кого съзира. Сякаш някой го е пратил най-добрият му приятел. Към Мишока отдалече викна лакомото меч. Мишо, казвай по-напред, има ли наблизо мед? Оли, как ми си яде, а не знае откъде. Там на припек са пчелите, но учтиво ги попитай, те не дават всеки слапа от медеца им да лапа. Мечо само чу къде са и към хълма се понесе. А пък мама Меца вече търси своето малко мече. По кръстатите пътеки спира си и пита всеки. Цял ден нейте се пиле, някой знае ли къде? Дълго обикаля мама, но голяма полза няма. То с го зърнало отдалече, онзи само чул за Мечо, че от тук и там е минал и разпитвал за пчелина. А мечето от кората, щом излезе сред цветята, вдъхна чуден аромат. От меда ми е познат. Той при кошерите стигна, покривче едно повдигна. И замаян, без да мисли, крабна питата златиста. И залапа, и заблиза, че вкусно! А от кошера излизат и жужжат, звънтят безброй храбри стражи, рой след рой. Бззз, бягай, лакомник крадец, бззз, той е нашия медец! Хукна Мечо към гората с нос червен, с подути лапи. Целият с мед оцапан, и нажилен, и нахапан. Няма вече, плаче лакомото мече. А пакешко, щом го зърна, мигом се назад обърна и му викна. Ей сега, ще
намеря доктор Га. Докторът дойде веднага, с мехлеби го налага, лапичките му намаза и загрижено му каза: тук уважават всички работливите пчелички. Сладък мед, за да ядеш, трябва нещо да дадеш. Мисли Мечо ден и два, ала вижте след това. Се захвана да направи на пчелите къщи здрави. Топличко да им е там, щом натрупа сняг голям. Цветенца, а пък както му е ред, те му подариха мед. Вкусен ми е днес медът, повече от всеки път, казва Мечо и засмян бърка в новия буркан. Ето това е приказката за лакомото мече.